И така, мои гости са Александър Андреев, бивш говорител на Централната избирателна комисия. Здравейте, господин Андреев, макар и от разстояние, благодаря, че приехте поканата ни. Здравейте, от мен и на вашите зрители. И Стоил Цицелков, който пък е тук при мен, от Обединение за честни избори. Здравейте на вас, господин Цицелков. Здравейте. Сега, от вчера нищим този казус. Допитахме се и до конституционалисти. Между другото, днес ни предстои още един такъв разговор с тях в изцяло юридическата рамка и казус. Искам обаче първо да дам сега думата на господин Андреев и с неговия така завиден професионален опит в Централната избирателна комисия и чисто юридически. Господин Андреев, от вчерашното решение на Централната избирателна комисия, какви са изводите, които можем да направим и може ли да кажем категорично, че казуса към момента е решен, там насетне двете фракции с двете нови имена, абсолютно чисто, спокойно и не без възпрепятстване могат да стигнат до регистрация на листи? Казусът не е разрешен, а единствено е преместен във времето неговото решаване, независимо какво ще бъде то, тъй като в момента имаме две коалиции, в които реално погледнато участва една и съща партия, за да може да те да бъдат регистрирани. Обаче тук Централната избирателна комисия трябва да вземе решение кои документи са изрядни от гледна точка на изборният кодекс, на принципното решение за регистрация на партии и коалиции на Централната избирателна комисия и на коя от коалициите има основание да откаже, за да може, тъй като нямаме такава хипотеза и няма такава възможност една партия да участва в две коалиции в едни и същи избори. Затова считам, че от тук нататък самият казус остава нерешен. От принципна гледна точка би трябвало от тук нататък да следим какво ще направи Централната избирателна комисия и с какво решение и какви мотиви ще излезе по отношение на регистрацията, както на едната, така и на другата. Топката къде е, господин Андреев, в Централната избирателна комисия или в евентуално съдебна фаза и кой предвижва решение на Централната избирателна комисия или някакво друго действие? Вижте, аз в момента не мога да прогнозирам и не бих искал да поставям въпроса така, както от предходния репортаж, че всичко остава в рамките на съда. Дайте да разгледаме различните варианти. В никакъв случай не ви поставям в ситуация да дадете нещо конкретно. По-скоро да разиграем с вас различните варианти за действие и за развитие. Вижте, при всички случаи, ако една и съща партия участва в коалиция, една и друга, то в едната коалиция нейното участие е поставено под съответен риск да бъде отказана регистрацията на коалицията или коалицията да бъде регистрирана без нейното участие, тъй като една партия не може да се регистрира в едни и същи избори с две различни коалиции или самостоятелно и в коалиции. От тук нататък следва мотивите на Централната избирателна комисия, по какъв начин и на коя от двете заявления или на двете регистрации на две коалиции ще откаже, за да може да се видят какви са и мотивите и по какъв начин от тук нататък би могло да се защитят интересите на партиите, участващи в тази коалиция. Добре. Господин Цицелков, присъединяваме ви към разговора. Какво виждате вие в цялата тази картина? Очевидно, решение категорично нямате. Първа предстоят турбуленциите отново по този въпрос. И факт, имаме две фракции, които се регистрират за участие с едно и също наименование. Макар и Демокрация, права и свободи от страната на Доган. Другото ДПС е Ново начало. Виждаме едно повратно тълкуване на закона от Централната избирателна комисия, по мое мнение, защото би следвало разликата да се определи от това кой е легитимен, има си законов ред, кой ще представи надлежните документи, реквизитите, да, спесимени на подпис, на печат. Ама ако и двете страни, извинявайте, че ви прекъсвам, понеже и вчера го говорихме това и продължават разсъжденията по този въпрос, ако и двете страни имат съответен набор от реквизити, не би следвало, по закон трябва да е само защото един печат. Защото имаме двама съпредседатели. Двама съпредседатели, но само един има печата в джоба си. Така че по-скоро това, което ни го
представиха за Соломоново решение. Един пълен правен абсурд. Това е едно Мики Маус, аз го казах някъде на правото. Не е сериозно. Малко е такова имагинерно, но бягано от отговорност. Смятам, че ако представителите в ЦИК, тези добре платени, добре подготвени юристи, толкова много на брой, които работят само по един закон, ако те не могат да го тълкуват след толкова много избори, след толкова много прецеденти, след толкова много регистрации, ако те на нас като общество, като наши представители там, защото нека не забравяме, те са наистина номинирани от партии, но един път, когато са в администрация, те би следвало да представляват нашия общ интерес. Ако те не могат да ни дадат тълкование, това допустимо ли е, не е ли, значи имаме много сериозен дефицит, както в нормативна на уредба, така и в начина, по който я прилагаме. Защото това е за мен безпрецедентно, да приемат документи без входящ номер и без час. Наистина е, това вече само по себе си е изкривяване на правилата и въпреки, че го представят като не заемане на позиция, то е заемане на позиция, би следвало да се следва нормалния канален ред, да не се допуска. Какво следва от тук нататък? Задавам ви същия въпрос, който зададох и на господин Андреев. Подкрепям, понеже аз не съм юрист. Кого е топката, образно казано? Откъде да очакваме някакво действие? Прехвърля се проблема за по-натам, т.е. отлага се. Ма то това е една търкаляща се топка в момента, да. Зависи кой ще поеме. Да, ама кой е? Би трябвало партиите. Партията има само едно ДПС. Би трябвало оттам да излезе, да стане ясно, но понеже две фракции претендират за автентичност, явно ще се наложи. Аз вече след това вчерашно решение не очаквам ЦИК да заеме категорична позиция и да поема отговорност. Извинявайте, обаче ЦИК не заема категорична позиция. Действа Соломоновски. Добре. Обаче движението за права и свободи в цялост е вече разделено на две фракции. Ако едната смята, че тя е автентичната, и другата смята, че тя е автентичната, какво правим? Едната трябва да докаже, която и да е било от двете. Пред кого? Пред съд? Пред съд, най-вероятно административния съд. Той се занимава с този вид. Тоест, стигаме неминуемо, смятате, че ще се стигне до съдебната фаза на решаване? Това очаквам аз, да, от моя опит. Очаквам и не е нещо безпрецедентно, разбира се, и преди съда се намесва. Още повече в предизборния период е предвидено да вземе решение в 3-дневен срок. Така, по-ускорено са, между другото, ускорено се действа. Именно, специално за този вид казус. Вече, ако някой иска да промени специмен на печат, това вече е двуинстанционно, може да се обжалва, това няма да стане преди избори. И да стигна още по-далеч. Ще господин Андреев, ако влезем в хипотезата, че този казус ще бъде разрешен от съда, който ще се произнесе в ускорени срокове, ако на едната формация се откаже да участва под това наименование на избори, има ли време да вземе мерки и да създаде друга вид формация, юридическо лице, субект, което да се включи с листи за изборите? Тоест, срока стига ли, или един ще трябва да бъде изхвърлен? Ако ме питате дали може да бъде регистрирана нова партия, да. Сроковете считам, че са прекалено кратки до 11-ти, когато изтича срокът за регистрация на партии и коалиции в изборите, за да може тя да бъде регистрирана. От тук нататък трябва да се видят мотивите на съда, с които отказва, и съответно дали е възможна регистрацията на коалиция без определен субект и при промяна на съответното име, което към момента е подадено като заявление за регистрация, защото ние в момента все още нямаме регистрация, а имаме подадени документи за регистриране за участие в изборите. Така е, да. И в тази връзка и съда тук би следвало, т.е. така както е по закон, той няма да се произнася по целесообразност, той ще се произнася по законосъобразност на решението на Централната избирателна комисия. Ето защо в случаят въпросът се отлага, защото трябва да се види Централната избирателна комисия при така взетото Соломоновско решение, ако приемеме, че то е Соломоновско, да не се регистрират под номер и с определена дата и час по отношение както на едната коалиция, така и на другата, какви мотиви ще обоснове, дали ще ги регистрират двете или ще откаже на една от двете регистрацията, за да може вече съда и да преценява законосъобразността на действията на Централната избирателна комисия. Можеш ли по друг начин да действа Централната избирателна комисия, по ваше мнение? Пак повтарям, с оглед и на вашия опит в тази институция като работа.
Разбира се, че Централната избирателна комисия можеше да действа така, както е съгласно принципното решение и практиката, а именно подаденото заявление, независимо дали ще бъде от една или от друга, да наречеме от един или от друг заявител, да го регистрира съвсем нормално в регистъра, като даде входящ номер и съответно номер в регистъра на подаденото заявление и да опише документите, които са представени за регистрация на дадената политическа сила или коалиция, защото в крайна сметка от тук нататък Централната избирателна комисия се произнася по всяко едно заявление и формално това, че дали са регистрирани или не са регистрирани в регистъра, в който се вписват документите и заявлението, не води до окончателно решение, тъй като те трябва да бъдат разгледани на заседание на Централната избирателна комисия, съответно комисията да прецени дали са представени всички изискуеми документи спрямо принципното решение и изборният кодекс и съответно да постанови своето решение за регистрация или не. Господин Цицелков, виждате ли вие резон по-скоро в едно такова действие на Централната избирателна комисия, а не в онова решение, което видяхме вчера и наричаме Соломоновско? Да, разбира се, трябва да следваме процедурите такива, каквито са установени и каквато е практиката до сега. Толкова често произвеждаме избори за пръв път, имаме подобен прецедент и това е опасно с прецедентите. Това отваря вратата и други партии да... Междуто има вече мнение, че могат да се появят и други формации, които да... Поставят в такава ситуация и ЦИК и изобщо едновременно сами себе си. Така е, това е практиката. Ако е позволено за едни, защо да не е позволено за други? И сега това може да отвори вълна от разцепления от всякакви фракции в различни партии, които искат нали, вземат печата, спесименте. Нали, аз не искам да влизам в тази хипотеза, надявам се да не се случи, но наистина е опасно по този начин, отново казвам, да се интерпретира закона. Законът би трябвало да бъде така налаган сурово и сухо, така както е за всички, така както е бил налаган до сега. Така че това, което ни представиха за Соломоново решение, аз смятам, че е вредно и ние очакваме тези хора да носят отговорност. Затова сме ги изпратили там като колективен орган. И каквото и да е това решението, отново казваме, аз много благодаря на господин Андреев, бивш председател на тази комисия. И председател, да, аз представя господин Андреев като бивш говорител, но е и председател. С затова подчертавам опит, да... опита и работата така, че няма... в институцията. Да, да. Нямам причина да не се съгласа. Мисля, че наистина имаше по-добър начин да се направи това и да не се, така, да не се руши доверието в... в комисията, защото той и без това е ниско. Знаеме, доверието в изборния процес е нисък изобщо в... Това подкопава изобщо самото доверие в демокрацията и това са неща, с които трябва да сме наистина много-много по-внимателни, да не позволяваме така подобен вид поставяне на равно, но, нали, на равна основа, защото става дума наистина само за приемане на документи за разглеждане. Отново казвам, би следвало решението кой е законният представител да е взето на база на допълнителни много документи, които има в тези папки, а не на часа на... Нали... Добре. Понеже сме на финала на разговора и слушайки ви се замислих, всъщност, господин Андреев, оказва се, че превръщаме, то не ние медиите, нито вие така, експертите, политическите наблюдатели, а самите политици превръщат този проблем в основен, а всъщност той основен не е ли би трябвало да е проблем от периферията и в друго да се фокусираме в работата на Централната избирателна комисия и повишаването на доверието в изборния процес. Иначе казано, къде за вас са съществените предизвикателства в следващите избори на 27 октомври? Съществените предизвикателства ще бъдат на първо място връщането на доверието на избирателите в политическата система и това да си отговорят на въпроса защо да отидеме до изборните кутии, избирателните кутии и да гласуваме. Защото ние виждаме, че с всички избори, които бяха предходните и тези, които сигурно ще следват, все по-малко от хората имат доверие в това, че има реално избор, имат възможност да гласуват и знаят, че гласувайки ще постигнем
едно по-добро бъдеще за България. В тази връзка, според мен, политиците трябва да се насочат към това по никакъв начин да не се руши от една страна доверието в институциите, да се използват институциите за решаване на вътрешни проблеми в рамките на една определена политическа сила или на различните политически сили, и на второ място да позволят на избирателите да кажат своето мнение, а тук трябва да има истински послания, които да дадат възможност на хората наистина да стигнат до урните и да гласуват. Благодаря ви, господин Андреев, за този разговор и за отделеното време. Ще ви очаквам и в студиото много скоро, защото подозирам, благодаря, че тепърва ще има още какво много да разискваме с вас. Александър Андреев, освен бивш говорител на ЦИК и бивш председател на Централната избирателна комисия, в ефира на Твоя ден, господин Цицелков, финални думи по отношение също на предизвикателствата през вашата пък гледна точка като човек и член на Обществения съвет към ЦИК и част от редица неправителствени организации, които наблюдават и следят за прозрачност по време на избори. Притесняваме се най-вече от засилващото влияние на контролирания вот при намаляващата избирателна активност. Колкото по-малко хора гласуват по съвест, толкова повече тези, които са мотивирани по някакъв начин да гласуват, имат по-тежко влияние, защото те обикновено са една константна величина. Те са определен брой хора. Също важи и за твърдите ядра. Тоест, това са такива избиратели, които ние лесно може да предвидим за кого гласуват. Така че това са тънките сметки, които си правят партиите. Това е предизвикателство, че в момента ние нямаме на пазара на идеи. Така, идеи никой не ни разказва. Ние гледаме едно бутане пред вратите за регистрация. Така че това, което според мен е притеснително, наистина все повече хора да се отдръпнат и да не намерят причина, нужда да вместо да отидат за гъби, да отидат да гласуват, да изберат свой представител, нещо, което наистина е много опасно. И ние вече сме просто в тази политическа спирала от избори, с постоянно падащото избирателна активност. Това е, наистина сме в критична фаза за демократичния процес. Така че за мен това е най-важно. Мисля, че отговорността в момента е повече в партиите, отколкото в администрацията. Само да кажа, че в момента колегите, уважаеми зрители, и вас наричам колеги, зрителите не виждат кадри от онлайн заседанието, т.е. онлайн кадри виждат от сайта на Централната избирателна комисия, от заседанието им, което започна в 10:30. Разбира се, колегите ни от новините следят какво ще излезе от това заседание, дали то е традиционно такова. Знаем, че в момента започват активно заседанията на Централната избирателна комисия. Дали ще има нещо ново по сюжетната линия, която обсъждахме, свързана с Движението за права и свободи, двете фракции и регистрацията им. Тепърва ще разберем малко по-късно в емисиите новини. Благодаря, господин Цицелков, за участието ви тук при мен. Очаквам ви отново, разбира се, пак да кажа, тепърва съм убедена, че ни предстоят още детайли, посоки, ракурси различни на темата за разискване, така че следим. Реклама сега, уважаеми зрители, и забележете, политически гост ще имаме в студиото. Казвам го така, защото отдавна чакаме момента, в който да научим как ще се явят на следващите избори Продължаваме промяната Демократична България. Има едни развалени, образно казано, телефони, особено от вчера. Напрежение, което се разисква след интервю на Лена Бориславова по BTV. Реакции от Да, България. Днес те ще решат и ще оповестят дали ще останат в коалицията ПП-ДБ, като ДСБ пък са изпратили тази сутрин позиция, в която заявяват, сега ще ви цитирам точно, Демократи за силна България остава в ПП-ДБ. Това реши политическата формация. Дали това ще се случи с Да, България, те първо ще видим. От Да, България настояват за едни предварителни избори. Сякаш не се посреща положително едно такова предложение в редиците на Продължаваме промяната. Те първо ще си говорим заедно с Димитър Найденов, когато очаквам тук в студиото след малко.